трябва да се движим, как да се движим сега, Кирилин, айде има. Може да направим от сезала вече с нас, не? Може. Работа с трико и с лимузи, с лична работа, я ти извадя сега шпил от капи. Ще ти направим с първо, ти ги избешеме нормално. За да не биде наместено. Може да се измеш? Може да, слово, но я ти измешаме, измеши ти. И сега, отколко ги измешаш? Вземи се на карта и тази ки биде твоя карта. Значи отколко ги измеш карта, вземи на карта и ти кажа на камера. Аз ке свърта една страна. На теб да не я покажа. На мене не, да. Измешам. Измешам ги спробано. Моята умилна карта си е рома. Това може, да. Кой е твоя умилна карта си е рома? И сега, що е твоята задача? Дай ме твоята десна ръка и стави я и цвърсто държи на пепел. Цвърсто държи. И мисли на твоята карта. Значи, мисли постоянно на твоята карта. Силно стиска. Силно. Окей. Ай сега малко се затървай и я кажи твоята карта. Що беше твоята карта? Шестка, сръцки. Окей. Да, е, шестка сръце. Това е това. Видиме сега. Интересно, не ли? Да. Сега гледам, имаш кибрид. Ке вземам. Да можеш слово на сега, че да вземаме кибридот. Е, ке покажем на камерата дека се е воред со кибридот. Можеш слово на сега, имаш можност и аз да направя една мала илюзия за тебе, значи с кибритот, раците ми се извалка на пепелта, но няма везе. Значи ще ги направим. Е, сега дай му наредба на кибритот да се изправи то. Значи дай му наредба. Да се дигне? Да, да се изправи. Значи изправи се кибритот. Айде, изправи се. Значи иди сега, изправи се кибритот, изправи се. Е, сега дай му наредба да се отвори. Отвори се, Кирит, отвори се. Еве сега, Кирит, имаш чест, любе да го запали твоето цигаре. Отлично. А ние продължуваме, драги гледачи, понарто му останете сона с любите и иллюзия. Се гледаме в наредна емисия.